В момента се намирам в летище София и това е първа част на поредицата в Америка, където ще ходим в Америка кола. Така, след малко ни е полета и тук няма нищо интересно, ще пътуваме цял ден, ще издържим. Първа част пътуването ще започва. Така, хора, вече сме в самолета за Вашингтон. Направо имаме си екранче, където може да вкъщи там Movies, TV, Audio, Made in Australia, Amazing, Kids Zone, Stay Fit and Relax, много други неща, които са много добри. Има си слушалки, възглавница и отдяла. Те не знам дали си за нас, ама надявам се. И ще се видим в Америка. За сега бързо включване и видях, че може да гледаме малките титани на екрана. Вижте. Направо супер! Аз не мога да повярвам, че се качвам в такъв самолет. Много яко се служава си. Хора, наближаваме Вашингтон. 1 час и 28 минути ни остават до Вашингтон летището, докато кацнем. После имаме 4 часа с колата до Вирджиния Бич. И да, надявам се да стигнем. Хора, остават много малко време. 4 минути остават, докато кацнем. И да, вижда се земята, но обаче ние, понеже сме по средата, няма как да ви покажа кацането. Излиза, че ще кацнем много по-рано, с 3 минути по-рано, отколкото по принцип. И да, бебето са реват, това е нормално. Аз съм нервия, това е нормално. И да, после минаваме през проверките и ще се возим на колата. 4 часа. Здравейте отново, минаха проверките. Много трудно се оправихме с преводач, защото никой не знае английски от нас. И сега съм с куфара и мисля, че тук ще приключи първа част от ваканцията в САЩ. Чао!